Сега ще ви представя накратко изпълнението на проекта, който се финансира, както казахме, по механизма на Европейско икономическо пространство. Програмен оператор е Министерство на енергетиката. Програма Възобновяема енергия, енергийна ефективност и енергийна сигурност. Както вече знаете, става въпрос за сграда на спортно училище Георги Слава Раковски, която в рамките на проекта представлява зона 2 и Центъра за професионално личностно развитие, ученическото общежитие, зона 1. Вляво е обновената визия на общежитието. Стойността на проекта вижда на екрана. Безвъзмездна финансова помощ в размер на 2 229 785 лева 37 стотинки и общата стойност на проекта, която е в размер на 3 265 902 лева 38 стотинки. Разликата дофинансира община град Добрич. Основната цел на проекта е трансформиране на сградата на училището и общежитието в сграда с близко до нулево потребление. И, както вече споменах, изпълнява се в партньорство с фирма Пирин Холдинг, която е със седалище в Осло, Норвегия и с технологичен оперативен център, разположен в София, България. For us this has been one of the most successful projects that we have had. Това за нас е един от най-успешните проекти, по които сме работили. And we are very thankful for the opportunity. Сме благодарни за възможността to participate in this RES and the energy efficiency project. Да участваме в този проект по възобновяеми източници, ВЕИ и енергийна ефективност. So we look forward to visiting some of the sites. Ние сме посещавали местата, ние ще ги посетим. Under the rehabilitation. Които са били възстановени и реновирани.